настроенията и движенията на активите. Ще обсъдим с Борис Петров, собственик на FX Trading и финансов анализатор в Admiral Markets. Здравей, радвам се, че вече се виждаме в студиото. Здравейте, благодаря за поканата, за мен е удоволствие. Как се чувстват и как се държат инвеститорите след поредната седмица на несигурност и новини от войната в Украина? Беше наистина много динамична седмица. Седмицата открихме с тежките сражения в Украина, но имаше една положителна новина, която дойде от Джером Пауъл, който заяви, че де-факто 50-те базисни пункта повишение от ФЕД са извън картите. Той подкрепя 25 базисни пункта, което, а пазарите знаем, че включваха в цената си вече де-факто ударно повишение от 50 базисни пункта през март. Това успокои инвеститорите и даде един силен тласък в сесията в сряда, но видяхме, че нещата не издържаха дълго време на тези високи нива и конфликта в Украина продължава да тежи на пазарите. Разбира се, съвсем нормално да е водещата новина в момента и преди такъв конфликт, който заплашва дори да се разрасне в даден момент, инвеститорите не се чувстват най-комфортно. Това е сигурно. Московската фондова борса ще остане затворена поне до сряда следващата седмица. Най-дългия период без търговия в съвременната история на Русия. Какво постигат властите и какво целят да постигнат с това затваряне на търговията и какво би се случило, когато борсата отвори? Това е интересен подход от властите в Москва. Наистина аз очаквах, че по-кратко време ще държат затворена борсата. Те официално забраниха на чужденци да продават местни активи. И един по-интересен подход е, че в момента са приготвили 1 трилион рубли от Националния фонд за покупка на руски акции, т.е. за подкрепа. Лично според мен с забавянето се надяват, че по някакъв начин конфликтът в Украина ще почне да затихва и инвеститорите няма да бъдат толкова оплашени при отварянето. Въпреки това аз смятам, че няма как да има положително въздействие това нещо на московския пазар и при всички положения ще видим драстични сривове. Сега наистина зависи конфликта в Украина, в коя посока ще се насочи. Ако наистина отиваме към дори елементарна деескалация, лично според мен сривовете няма да бъдат толкова големи, колкото ако бяха оставили борсата да отвори веднага. Но предстои да видим дали този подход ще проработи. Наистина не гарантира по-добро представяне на борсата, отколкото е, но има и такава опция. Затварянето на московската борса за сега отлага болката на руските компании до известна степен, защото листнатите на чуждестранни борси и руски компании се сринаха след началото на военния конфликт. Лондонската фондова борса отмени търговията с близо 30 руски компании тази седмица. Депозитарните разписки на Газпром и Роснефт изтриха над 90% от цената си в Лондон от средата на февруари насам, а книжата на Сбербанк са почти за нуле. Няколко пенса, буквално няколко стотинки. Докъде може да продължи натиска върху руските активи в чужбина? Реално погледнато има сериозна заплаха да бъдат делиснати. Заплахата наистина е реална, сериозна. Западните власти заявиха подобни намерения, че трябва да се спре потока към инвестиционния поток към руските компании. Реално погледнато в момента седим в едно положение, в което виси малко във въздуха и не знам точно какво се случва, тъй като това са политически решения. Борсите и брокерите реагират по този начин, по който да спират търговията с руските ценни книжа, но реално погледнато официална позиция към момента аз не съм видял точно и ясно какво ще се случи тези ценни книжа. Ще бъдат делиснати от борсите или ще бъде върната търговията при определени условия, разбира се, най-вероятно. Никой няма да свали санкциите без да поиска нещо от другата страна, според мен. Сега въпросът е наистина кога ще случи това нещо. Мисля, според мен няма, за момента няма никакви насоки. Чуждестранни инвеститори държат руски активи за близо 86 милиарда по данни от края на миналата година на Московската борса. Повечето от тях сега не могат да се изтеглят от позициите си, защото търговията е спряна, по никакъв начин не могат да се разпорежат с тези книжа. Американски и европейски фондове пък държат руски акции за близо 13 милиарда долара в санкционираните компании, показват данни на Bloomberg Intelligence. Какви загуби могат да понесат тези инвеститори, които са насочили толкова много средства към руските активи и оказват ли се всъщност санкциите нож с две остриета за тези инвеститори? Абсолютно да. Абсолютно да. Ние сме виждали и в миналото, че санкциите работят като засягат винаги и двете страни. А този път, наистина, ако видим нали, 40, 50 или повече процента срив при отварянето на борсата, инвеститорите, които са насочили преди там, ще бъдат доста сериозно опарени. И не съм сигурен какви действия ще предприемат. Отново всичко тук в политически ръце.
тук по-скоро не зависи от инвестиционни решения. Всеки ще чака някаква допълнителна информация от политиците, на къде се случват санкциите, дали ще бъдат смекчени, увеличени или като цяло какви решения ще бъдат взети. Руските активи са предпочитани сред някои дребни инвеститори в България и те са насочили средства, особено с популярните платформи за търговия, до които всеки от нас може да има достъп. Какво би препоръчал на инвеститорите, след като се отвори търговията с тези книжа, да изчакат малко, за да видят на къде ще се насочат нещата и какви ще бъдат посланията на политиците или да се разпоредят веднага с акциите? Най-добрата опция винаги е да не се взимат емоционалните решения. Емоционалните решения почти винаги са погрешни. Най-добре е да се види, да се следи ситуацията отблизо и скъсо, тъй като тя в момента се развива часове, реално погледнато не са за дни. Добре е да се следи информационния поток и да не се действа емоционално. Лично според мен тоталното разпродаване при първия срив, според мен няма да е най-добрата идея, но все пак предстои да види. Има ли риск от фалити по руския или по украинския държавен дълг? Това, при украинския държавен дълг вече знам, че там има едни опити за влизане в Европейския съюз и други такива наченки. И не съм сигурен точно, отново огромна несигурност. При руския дълг аз съмнявам да стигна до фалит. Русия си е гарантирала наистина огромен паричен поток към момента заради нейния износ на суровини. И смятам, че там фалит много трудно ще стигне. При Украина все пак някой трябва да помогне там. Нали, имаме обещания, че някой ще помогне, помага се по някакъв друг начин, така че смея да твърда, че не би трябвало и там да се стигне до фалит, но не е невъзможно. Не е невъзможно. Говорим си, че всичко зависи от развитието на войната в Украина. Какво развитие на събитията на този етап очакват инвеститорите? Лично аз в мое лице видях един положителен признак. Вчера видях едно ръкостискане между двете делегации на преговорите на белоруско-полската граница, което е един лично за мен положителен сигнал. Договарят се различни неща като примирие, размяна на пленници и хуманитарен кордон за извеждане на цивилни. Лично според мен, макар и наистина да е изключително минимален, някакъв напредък има. Въпросът е да се форсират нещата и да стане доста по-бързо, тъй като тези дни и часове костват животи на хората в Украйна. Надявам се, че ще имаме положително развитие и аз съм сигурен, че и пазарите ще реагират положително, ако видим наистина наченки, така продължаващи наченки, продължителни наченки на деескалация на напрежението. А в сегашните оценки на водещите активи включени ли са най-неприятните сценарии? Дълго продължаване на войната или пък виждаме рискове от евентуална ядрена война и така нататък? Лично според мен повечето тежки рискове са включени вече в сцената. Именно затова дори най-малките позитивни новини според мен ще вдигнат пазарите. Ще допринесат за така по-положителни настроения. Сега, до ядрена война не съм сигурен дали някой дори иска да си помисли за такъв сценарий. Но като цяло, аз не смятам, че това е някакъв като цяло реалистичен сценарий към момента, но наистина по-тежките сценарии вече са наистина включени в цената и са осъзнати от инвеститорите, според мен. Влошаването е лимитирано, но подобряването изглежда и така доста добра възможност и има опции да се случи. Да видим още малко за разпродажбите и възможностите, които те предоставят, макар че инвеститорите за сега не се възползват от тях. Европейските компании с експозиция към Русия са загубили над 100 милиарда долара от пазарната си капитализация, откакто рисковете от война нараснаха. Въпреки огромния срив цените, въздействието на санкциите върху Москва остава несигурно и инвеститорите още не са готови да се възползват от изгодните цени, пише Bloomberg. Да видим още. Никой не знае как ще се развие ситуацията и се намираме в среда на максимална несигурност, която за повечето инвеститори изисква преосмислене, каза Питър Гарни, ръководител на стратегията за дялов капитал в Саксо Банк. От златодобивната компания Polymetal International до производителя на гуми Nokian Ренкат и австрийската Raiffeisen Bank International, разпродажбата на европейски компании с руска експозиция беше опустошителна. Някои акции загубиха 3/4 от стоеността си спрямо 18 февруари, когато започнаха да се налагат по-големи опасения относно руската инвазия в Украина. Цената на акциите на популярни имена като Renault и Wizz Air Holdings също намаля с над 20%.
За това време общо 100 милиарда долара бяха заличени от стойността на 22 компании от Stoxx Europe 600, които получават повече от 5% от продажбите си от Русия. Въздействието върху европейските акции от войната в Украина не свършва до тук. Петролните гиганти British Petroleum и Shell заявиха, че ще се оттеглят от Русия, след като инвестират в страната от 3 десетилетия насам. Daimler Truck, един от най-големите производители на търговски превозни средства в света, заяви, че ще спре своята бизнес дейност там до по-нататъчно нареждане и може да преразгледа връзките с местния партньор в смесеното предприятие КАМАЗ. Решението на British Petroleum ще окаже огромен морален натиск върху други компании, казва Питър Гарни. Европейският сектор, който е най-засегнат от разпродажбите, са банките. Индексът Stoxx 600 Bank спадна с близо 20% от пика от 10 февруари, и е все по-близо до мечета територия. В това отношение Raiffeisen е най-зле представящата се компания досега, като губи около половината от пазарната си стойност. Все още няма признаци, че инвеститорите изкупуват потънали акции. Според Паскал Бланк, главен инвестиционен директор в Amundi Asset Management, инвеститорите, които търсят входни точки в много пазарни сегменти, трябва да действат внимателно, тъй като пренареждането на активите и техните цени ще продължава. Защо инвеститорите все още се въздържат да купуват потъналите акции? Именно заради тази несигурност, като говорихме до сега, инвеститорите нещото, което най-много мразят, е несигурността. По-добре е да имаме лоши новини, отколкото да имаме несигурност точно какво ще се случи. Именно тази несигурност, първо, че инвеститорите са ограничени, особено индивидуалните, чрез посредниците, които в момента не са сигурни дали могат да предложат такава опция и голяма част от тях не предлагат опция за покупка. Борсата в Москва е затворена, посредниците не предлагат достъп към депозитарните разписки. Тоест в момента дори тези, които имат желание, нямат много опции да ги купат. Говорим за индивидуалните инвеститори. От професионалните инвеститори вече смятам, че там към момента всеки бяга от тях като от котлон, нали? Защото никой иска да ги пипаш, не се знае точно до къде ще стигне тази работа и да не няма да доведе до санкции и за компанията, която ги купува и инвестира в тях. Така че затова за момента, според мен, всеки се държи на дистанция от руските акции. Поглеждам и към една интересна графика от терминала на Bloomberg. Това е седмичното изменение в цената на Brent и на лекия суров петрол. 20% нагоре за двата водещи сорта, над 110 долара за барел и за двата в момента. Всъщност точно виждам, че и WTI в момента е на 110 и 10 цента. Докъде може да продължи това рали? Няколко инвестиционни банки прогнозираха 150-180? Не е невъзможно. Не е невъзможно. Дори тези прогнози, които звучат малко грандомански в момента, стават все по-реалистичен сценарий. И дори могат в даден момент да станат базов сценарий, ако нямаме бърза деескалация на конфликта. По принцип петролния пазар се намира дефицит. Точно от това, от което нямаше нужда, се случи в момента. И реално погледнато в момента от руския износ 2,5 милиона барела изчезнаха. А това се равнява на повече, отколкото е целият свободен капацитет на ОПЕК+. Тоест в момента света, реално погледнато, няма опция да замести по никакъв начин този петрол. И 150 и 180 вече стават такива цифри, които, макар и много заплашителни, стават се по-реалистични. Лично аз смея да твърда, че дори без конфликта в Русия се беше случило, петролът вероятно щеше да удари 130-140 долара за барел през тази година. А при ескалацията на този конфликт и продължителната ескалация, която виждаме в момента, по-скоро според мен наистина 180 ще е реалистична цел. Ще станат ли по-склонни страните в иранските преговори да си стиснат ръцете, за да може да излезе този ирански петрол на пазара? Аз очаквах доста по-бърза реакция от Запада да реагира, за да привлече Иран в тази сделка, тъй като в момента, според мен, дори Запада има по-голям интерес, отколкото Иран от тази сделка, реално погледнато. Тоест, не да казваме по-голям, но да казваме, че има интереса на Запада към сделката с Иран е доста по-висок в момента. И наистина съм учуден, че все още не е финализирана, но колкото чувам отново, щатите искат да предприемат продажба на стратегическия петролен резерв. Аз не знам дали тези хора са гледали някога графиките да видят, че всеки път, когато го правят, какво се случва след това, а то има точно обратния ефект. И реално погледнато Иран е спешен, много важен, за да се върне на петролния пазар. И в бъдеще не се вижда откъде ще дойде повече. Може би единствената опция остава Венецуела, но там инфраструктурата е в очаващо състояние и ще трябва години, за да може да се върне.
Не е само петрола. Суровините като цяло са на път да приключат историческа седмица. Bloomberg Commodity Index е с близо 10% нагоре от понеделник насам, след като войната в Украйна разтърси пазарите и предизвика големи притеснения за доставките на ключови суровини. От зърно през метали до енергийните ресурси. Повече от ясно е, че това поскъпване ще надуе още повече глобалната инфлация. Но може ли да спъне ръста и да се стигне до срив в глобалната икономика? Не е невъзможно, особено в много икономики на света в момента се намираме в един крехък период на възстановяване. Или поне опит за възстановяване. И един такъв ръст на цените, особено на някои по-слаби развиващи се пазари, със сигурност ще се окаже много тежък. Не знам, че Русия и Украина изнасят зърнени култури за пазари за много развиващи се пазари, които наистина са в уязвимо положение. Износът на зърнените култури идва изцяло от черноморските пристанища, почти и на Русия, и на Украина. Тоест, това е голям проблем. Отделно, възстановяването и на Запад далеч не е така в чувство комфортно при тези цени на суровините. И тук, както каза и ти, имаме газ, имаме петрол, имаме метали, имаме земеделски суровини, които всичко повсеместно поскъпва, а Запада вече има проблем с инфлацията. Западните централни банки вече имат проблем с инфлацията и започна ли повсеместно вдигане на лихвите, което трябва да се случи, за да се бори инфлацията, определено растежа е под много сериозен въпрос. И последен акцент, с теб сме коментирали криптовалутите, затова ми се иска да задам един въпрос и за тях. Те започнаха седмицата с ръстове, днес са под натиск, вчера също изтриха част от тези повишения, но използват ли се в момента криптовалутите за заобикаляне на санкциите към Русия? Със сигурност някой може би се опитва да го прави. Нямам точна статистика колко, как и кога, но със сигурност са някаква опция на масата, въпреки че предполагам, че нито Газпром, нито Роснефт ще почне да продава в криптовалути, което това много сериозно ме съмнява. Въпреки това, някои по-малки сделки със сигурност може да се случат през криптопазара и именно затова виждаме и леко оживление в началото на седмицата. А почва ли да се смята отново биткоина за актив убежище или на друго се дължат тези ръстове от началото на седмицата? Според мен никога не е бил актив убежище. Това е за мен абсурдно да се говори. Нито може да пренася стойност, нито е да го е доказал някога в криза, че може да го прави. Така че някои хора вярват в това нещо. Техен избор. Аз лично не бих заложил, ако търся убежище, не бих заложил на биткоин.